Избран бе надзорен съвет в състав Моя Милош, колегата Александър Ангелов и Минко Герджиков, който поканих да остане. Гласувани бяха и промени в устава, които отразяват увеличаването на капитала, непаричните вноски и увеличават състава на управителния съвет до 7 члена. И аз се посъветвах с колегите акционери и възнамерявам да предложа на надзорния съвет на първо време управителния съвет да се състои от 4 души, от 4 лица, като в перспектива бъде попълнен до възможността, която ново изменение устав дава, до 7 души. Членове на управителния съвет ще бъдат Иво Тонев, на когото имам съгласието. Той ще бъде и председател. Господин Баждеков ще бъде единствен изпълнителен директор. И на първо време в управителния съвет влизат като юридически лица двете структури на привържениците. Националния клуб на привържениците и тръста Синя България. Подчертавам, в рамките на няколко месеца състава на управителния съвет ще бъде попълнен с още качествени хора, които да изпълнят мисията, която ще им бъде възложена, именно активизиране работата на управителния съвет, развиване на всякакви възможни стопански дейности с цел повишаване на приходите и така нататък. Другата новина е, че днес плащаме по-голямата част от още една заплата на първи отбор. Значи Лешки го е имало, има го и ще го има, колкото и банално да звучи. Клубът е имал тежки моменти в историята си, но винаги е оцелявал и се е връщал на голямата сцена по-силен. Аз съм убеден, че и това ще случи и сега. Факт е, че в момента финансовото състояние е силно затруднено. Имаме известно закъснение с заплатите. Имаме все още неяснота по спонсори за следващата година. Но аз съм умерен оптимист. Не бива обаче никой да си прави илюзиите, че това, което беше в Левски, начиная от август 99-та година, когато господин Чорни чрез МТЛ взе мажоритарния пакет и аз продължих щафетата, ще продължава. Имам предвид непомерни разходи за заплати, неразумни разходи за привличане на недоказани футболисти, пренасищане на щата, така, липса на достатъчно разум при харчене на пари, казано най-общо. Това, което говорихме на вчерашното събрание, е, че бюджетът на следващата година не бива да надхвърля 8 милиона, от които лева, от които максимум 6 милиона да бъде фонд работна заплата на първи отбор. В рамките на бюджет от 250-260 хиляди заплати на първи отбор с треньори, спорт-техническото ръководство има свобода да привлича. Очевидно до покупки няма да стигнем, ще стремим да вземем свободни агенти. Очевидно неустойките при освобождаване ще трябва да ги плащаме. Макар и трудно, трябва да решим и въпроса с лиценза. Аз не мога да позволя Лешки да не играе в евротурнирите поради недаден лиценз. Не, аз ги прехвърлям безвъзмезно, а те поемат ангажимент 1 милион на година да внасят с различен вид дейности, като предстои да говорим по кое перо ще отидат, за да могат и да си ги контролират. Но те влизат в управителния съвет и това вероятно ще е школата. Ами, първото нещо, аз още в началото, когато така станах спортен директор, ви казах, че примерно етапите в Левски ще бъдат 3, докато изградим първият отбор. Първият беше лятото, което мактахме голям брой от футболисти и взехме голям брой такива, за да бъдат в първият отбор, за да имаме отбор.
Вие сами знаете, че ако има, когато има, примерно, много голям брой играчи, е нормално да има и грешки, които хора, които не казвам, не бих казал точната дума грешки, бих казал хора, които не оправдават очакванията за клуб като Левски. Смятам, че през сезона Левски така показа и добри игри, показа, че има, примерно, добър потенциал в част от играчите. Имахме шансове да се борим за титлата след мача с Лудогорец, след това имахме два мача, които така и не можахме да спечелим. Изиграхме няколко добри мача накрая и резултатите в последните два мача с Черно море и с Славия не бяха примерно такива, каквито искаме да бъдем. Но това, което трябва да отчетем е, че Левски продължава за купата. Левски има реални шансове примерно да бъде трети на края на полусезона. И смятам, че това ще бъде максимума, който Левски може да вземе и да желая тази година. Приключвам пресконференцията и тръгвам. Приключвам пресконференцията и събрани. При положение, да. Че сега вече свършил сезона, ще имаме примерно възможност да подсилим отбора на няколко позиции, които имаме нужда. И евентуално вече лятото отбора ще бъде зависимо на кое място сме и целта ни е да влезем в евротурнирите, да имаме готов отбор, който да се бори за влизане в групите на Лига Европа. Това е реално това, което сме си поставили като цел. Смятам, че имаме колебания, напълно нормално да ги има, след като си събрал отбора една седмица преди да почне първенството. Имахме така проблеми, но се надявам през новата година нещата да бъдат по-стабилни като игри.